Кога ще настъпи краят на света? Кой знае тази дата? Дали маите са се объркали или може би свидетелите на Йехова имат отговор? Тези въпроси вълнуват човечеството от зората на историята. Приближаваме края на литургичната година. Това е предпоследната неделя преди празника на Христос Цар и затова в църквата чуваме библейски текстове, които се отнасят до последните времена. Струва си да се замислим, да разчетем знаците и да действаме, за да застанем на правилната страна, когато Исус дойде със своето царство. Казвам се отец Кшиштоф, аз съм капуцин и създавам подкаста Я, в който всяка седмица споделям размисли върху неделните четива, вдъхновявайки към практическото приложение на Божето Слово в ежедневието. Каня ви да го слушате всяка събота вечер. Обикновено, както и много други проповедници, се опитвам да обяснявам библейските текстове. Днес обаче ще постъпя различно. Няма да питам какво ни казва Словото. Днес ще задам друг въпрос. Защо Старият и Новият Завет ни говорят за драматичните събития от последните дни, т.е. времето на съда над човечеството, за да ни уплашат, да ни сплашат, да ни принудят към промяна? Този подход е малко рисков. Исус обяснява всичко много ясно. Не са ни нужни извънредни марийни откровения с уважение към тяхната роля. Тук говоря изключително за въпроса за парузията или второто пришествие на Исус в славата. Исус говори ясно и открито в Евангелието, оставяйки отговорите без недоизказаност и въпросителни. Всички необходими отговори ще открием в предпоследното изречение от днешното Евангелие, което ще цитирам. А от смоковницата научете това сравнение. Когато клонът и омекне и покара листа, познавате, че лятото е близо. Така и вие, когато видите тези събития, знайте, че то е близо при вратата. И това е отговорът на въпроса, защо Библията и Исус описват последните времена с ярки и понякога страшни образи. Не са не за да ни изплашат, а за да ни подтикнат към действие, за да подготвим себе си за окончателното сбогуване с сегашният свят. Исус се позовава на човешката способност за наблюдение на природата, която ни позволява да разпознаваме сезоните и времето. По същия начин трябва да подхождаме към апокалиптичните пророчества, като към знаци, предшестващи идването на Христос и Неговото царство. Като виждаме тези знаци, трябва да действаме и да променяме живота си, за да бъдем сред спасените, а не сред онези, които ще бъдат осъдени. Трябва да разпознаваме тези знаци, както разпознаваме промените във времето и се подготвяме за дъжд, сняг или жега. Апокалиптичните послания в Библията не са за да ни плашат. Насърчавам ви да прочетете целият 24 глава от Евангелието според Матей, където ще научите още много повече. А всичко започна, когато учениците на Исус се възхищаваха на красотата на Иерусалимският храм. А Исус им отговаря, че от това, което виждат, няма да остане камък върху камък. И така започна апокалиптичното послание, в което Исус говори за знаците, предхождащи събитията, които се сбъднаха после през 70-та година, когато римските войски под преводителството на Тит обсадиха
и уништожиха Јерусалим. Исус не говори само за разрушаването на града, а за всички знаци кои предшестваха това. Подобно е и в првото четиво од книгата на Даниил. Даниил действа като пророк в Вавилон по време на второто пленичеството на избраниот народ и предсказва освобождение благодарение на Божјата намеса. Пророчеството требаше да пробуди онези кои бяха забравили Бога на отците си, за да се будят и подготвят за завръщане в родината. Тези, кои не го направиха, загинаха. Пророчеството не бе за да уплаши, а да мобилизира евреите да са готови да живеят в съответствие с вярата на предците си. Пророчеството се збъдна напълно. Цар Навуходонозор изгуби властта си, неговият син Валтазар загина, Навуходонозор се покая, а наследникът му, Дарий, в съответствие с пророчеството на Даниил, верна евреите в обетованата земја и осигури средствата за възстановяване на храма. Историјата од книгата на Даниил потвърждава, че Бог исполнява своите обещања и не можем да ги пренебрегваме. Същото послание за действие чуваме в думите на Исус. Тој говори за преминаването на настоящиот свят, а не за уништожаването на земјата. Исус никога не тврдеше, че планетата ще изчезне, но споменаваше знаци като земетресења, наводнења, климатични промени и необичајни атмосферни јавлења, кои трябва да предшестват краја на настоящиот ред. Свят тук означава нашата социјална, политическа и економическа система, којато ще биде разрушена, за да се весцари небесното царство, кадето единствениот закон е љубовта кон Бога и ближнија. И всичко това ще се случи тук на земјата. Връщајќи се кон въпроса за краја на света, нито маите, нито астеките, нито другите велики култури, нито свидетелите на Јехова знаат датата на краја на света и Библијата сешто не ја посочва. Дори Исус и ангелите не знаат тази дата. Заштото Исус казва, че единствено Небесниот Отец знае времето. Скъпи братко и сестро, ако след всичко това продължаваш да търсиш доказателства за датата на краja на света, сенсацията, а не обръщаш внимание на знаците, които всички виждаме и преживяваме, това означава, че или не разбираш, или не искаш да разбереш това, което Исус ти казва. Днешното слово има за цел да ни поттикне към размисъл, за да виждаме знаците и да реагираме, променяйки живота си. Да обмислим иерархията на ценностите си и да живеем така, че да бъдем сред спасените. И това е цялата тайна на Апокалипса и краja на света. Няма нищо страшно в това. Единствено, което ме плаши, че хората виждат знаците, плашат се с тях взаимно, но не променят себе си и нищо в себе си. А борбата между небето и ада е за това бројот на спасените да биде по-голям од броја на изгубените. Онези од ада, разбира се, искат обратната статистика. Братја и сестри, нека работим над живота си. Амин.